Привет на всички! Сега искам да ви представя поредният 100% натурален продукт им. Мили хора, това е една уникална форма, която създавахме доста дълго време, за да получим нормалния и реален ефект за хора специално с оплаквания, с болки в гърба, в кръста, в колената, в ръцете, във врата, шията, абсолютно навсякъде може да използвате. Там, където има болка, там се намазвате. Единствената молба към вас ми е, когато използвате този продукт, да използвате ръкавичка за медицинска ръкавичка за еднократна употреба. Защо ви го казвам това? Защото когато вземете част от мехлема, кожата тук не е доста сухичка и дърпа част от мехлема, не малка част. Така че за да попие и да получите ефекта точно след 30 минути, трябва да използвате медицинска ръкавица за еднократна употреба. Искам да покажа на някои хора какво се използва тук. Тук материал изобщо не се съкръщава или да се щади. Виждате за какво става въпрос. Всичко се слага както трябва, за да имаме уникален и бърз ефект. За хора с хемороиди, вътрешни, външни, лечение 10 дена, след което гарантираме на 100%, че ефекта го има на 100%, ще се излекува. Не да го облегчи. Говорим за лечение, не за облегчение. Знаете, продукта им се грижи както за вас, за вашето здраве, за вашата красота. Продукта им иска да вижда все повече здрави, усмихнати, щастливи хора. Очаквате ни с още интересни и шокиращи рецепти. Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!